Ковачев и от мен, колеги, на последната среща ние ви обещахме, че ще правим среща на 3 години. И вие казахте да. Така ли беше? Да, обаче тази година е 35 годишнината и ние затова пропуснахме миналата година. Така че се надяваме, че много-много ще се забавлявате. Когато се обаждах по телефона, защото разполагаме с ваши визитки, 90% от вас приеха идеята прекрасно. Малко обаче, единици казаха, ама сега за какво